ти кажа някои неща, доста лично. Ти искаш да бъдеш мен, аз искам да бъдеш ден. Но момиче като мен, не може да бъде момче като ден. Здравейте, приятели, вие гледате Zoom с мен Ванчела. Днес на гости са ни Криско и Тита, които съвсем наскоро представиха видеото към Искам да бъда с теб. Страхотно парче, поздравления за видеото. Наистина много така на мен ми въздейства. Искам да те питам първо, това парче Криско е ремейк на парчето на Шамара и на Антибиотик от 2001. Как те вдъхнови да му вдъхнеш нов живот? Ами, здравейте, как става? Ами, много ме кефи тази песен, една от любимите ми за това време. Тогава аз бях върл тинейджър и много се вълнувах от това парче, когато излезе. То описва всички вълнения между едно момче и едно момиче точно по това време. Бях на един концерт на Шамара, когато си беше в България миналата година. Изпя тази песен и си казах, абе, взема да направя един ремейк. Защото младите хора, тези, които са, да речем, от 2000-та година нататък, най-вероятно няма да я знаят тази песен или ще им е бегло позната, а пък за тия, които са на моята възраст и по-големи, пък ще ги върна в едни носталгични години. И това беше идеята, така, такъв резултат да постигнем. Мене ми се стори, че го мервам в екрана на телевизора в стаята в видеото, в което е Тита, в нейната стая всъщност. Много ясно е, правим шараут за това, че отстъпи правата да го направим. Сме си го вкарали. И всъщност, накрая на парчето, думите, които той казва, не са семплирани, а той си ги записа специално за песента. Може съм сценичен, с език неприличен, не изглеждам романтичен, но мога да обичам. Но мога да обичам. Но мога да обичам. Тита, ти играеш страхотно във видеото, искам да те поздравя, наистина имаш талант. Кажи ми така, това вдъхнови ли те и мислиш ли, че ако имаш възможност да се проявиш в някакъв сериал или в някакъв филм, ще скочиш с 300? Първо, много ти благодаря. На мен винаги ми е било мечта да играя, още от мъничка, освен да се занимавам с музика, съм ходила на уроци по актьорство, майсторство и когато разбрах, че е точно толкова драматична самата концепция, страшно много се зарадвах, защото аз съм участвала в един сериал, но там нещата, самата концепция беше тинейджърска, нямаше чак толкова драма, това беше най-драматичната игра, която съм играла, но наистина се надъхах, ако имам възможност, с радост бих играла и в някой филм. Аз много ти искрено ти го пожелавам. А Криско, я ми разкажи за тебе как беше снимачния процес и въобще тия екшен сцени има, бой има, убийство, има екшен с мотор. Разкажи ми повече за това. Значи, първо, боя беше много неприятен, защото тия момчета са истински каратисти от Бургас. И те не са актьори, не знаят точно с каква сила трябва да шибнат. И 2-3 пъти си ма нацелиха. А освен това, Кико, който ми е изключително много ме обича, реши тази сцена да я повторим най-много пъти, защото все нещо не било както трябва. Братле, тук трябва малко, още малко. Дай да направим още един път сцена. Сеща и... Да. Иначе, на самото убийство, асфалта беше много нажежен и ми беше топло. Топла смърт. Защо не решихте да направите един хепи енд? Искате да го направите тотална драма и забранената любов да си остане неосъществена, така ли? Да. Хепи енд ме подсеща за нещо друго. Ще стърка на работа. Нали знаеш, че не винаги всичко е в хепи енд. Да, за съжаление. Не трябва да лъжим хората. Здравейте, аз съм Криско. Аз съм Тита. Гледайте нашето парче, Искам да бъда с теб. По The Voice TV.